Здравейте, приятели! Добро утро! Съм тук, с отворено сърце, пред нашия добър Бог, благодарен за този нов ден, който Той ни подготви. Усещам умората от нощите без сън, споровете, които си остават в главата, и притеснението преди да изляза, но виждам Неговата светлина да прорязва тъмнината. Припомням си какво написа Йоан. Вие победихте, защото този, който е във вас, е по-голям. Като ваш пастор, ви говоря от сърце. Хванете тази дума, защото силата, която живее в вас, ще ви изведе над всичко. Йоан ни показва, че този, който е в нас, е по-силен от всяка бъркотия наоколо. Днес казвам, че тази сила ще махне болките от нощта, ще заглуши гласовете, които ви карат да се съмнявате, и ще ви даде дъх да посрещнете деня. Няма място да се предадете, защото носите силата на Исус в себе си. Помислете, Той не ви е оставил сами да се биете. С твърда вяра в сърцето, твърдя, Бог вас смазва онова, което ви държи, ви издига и ви води напред, дори денят да е тежък. Нека се помолим заедно, мои братя. Затворете очи, вдишайте дълбоко и оставете сърцата си в Неговите ръце. Отче небесни, идвам с пълно сърце от благодарност, молейки Твоята сила, която не изневерява. Благодаря за Исус, който ме измъква от натиска. Изпрати Светия Дух да изпълни този момент и да измие сърцето ми. Повтарям Йоан, този, който е във вас, е по-голям. Нека тази истина бъде моя основа. Помогни ми, Господи, да посрещна деня с отворено сърце. Нека кръвта на Исус заглуши гласовете, които ме теглят надолу, и ми даде енергия още сутринта. Насочи краката ми, когато изляза, пази сърцето ми от болки, които идват, и ми покажи правия път. Сви клопките на врага, който иска да ме събори, в името на Исус. Докосни моя дом, Господи, донеси мир на споровете и изцели раните, които носим. Благослови моя работа, съседите ми и хората по пътя ми. Нека Твоята светлина махне страха и донесе радост на нашата улица. Изпрати Твоите ангели да пазят всеки мой ход днес. Отче, знам, че денят може да донесе трудни изненади, сметки, които не се покриват, или думи, които болят. Но вярвам, че Ти си по-голям от това. Укрепи ръцете ми за работа, дай ми яснота, когато трябва да реша, и напълни духа ми с кураж да не се предавам. Нека силата на Исус разбие всяка окова, било то тъга, съмнение или скрита яд. Предавам Ти, Господи, нощите, които ме изтощиха, и дните, които ме накараха да плача. Вземи от мен товара, когото дори не знам как да назова, и ми дай нов старт днес. Нека усетя Твоята любов да ме прегръща, дори когато се спъна. В силното име на Исус се молим. Амин. Благодаря Ви, че се молихте с мен, скъпи хора. Ако усетихте тази сила да ви вдига, напишете амин в коментарите или ми кажете какво искате да видите после. Абонирайте се за канала, активирайте звънеца и получавайте повече благословии. Нека мирът на Исус ви поддържа. До скоро!